Чакай, по тебе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще можем да си търгуваме с някои мобове. Като прасе, овца, кокошка, блейз, скелетън и така нататък. Предстои да видите във видеото. Разбира се, ако искате още подобни видеа на Майнкрафт, не забравяйте да жопитате лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. А ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И, разбира се, днес ще изтеглим победителят от раздаването за бюрото. Така че, останете до края на това видео, за да разберете кой е спечелил. А сега да започваме. Първото нещо, което трябва да направите, е да вземете честове и емералди. След което ги поставяте ето така и правите. Uh, което и. Пише click to craft. Да. Да. кайте ми. Нека направим повече. И това чудо може да видите как изглежда. Емералд uh, с стрелкичка към някаква въпросителна. Така. За да трейдвате създаден моб, хвърляте го в него. И цъкате десен бутон. След което за емералди можем да вземем пилешко, перо. Или парашут?! What? Можем да вземем парашут? Добре, само че а, аз тъй като нямам мералди, сега ще си взема. И ще потъргувам малко. Опаля, взимам един парашут. И ето го, как изглежда. Майко мила, това е брутално! Какъв му ефекта? Трябва да го задържим, за да глайдваме. И десен бутон, за да летим. Кулдаун за летенето е 1,5 секунди. А, okay. окей. Майко, мила. А. Това изглежда брутално. И сега може да си глайдваме с него. А, глайдването е малко щупено, защото изглежда като все едно ходим. Но пък е наистина яко. И на 1,5 секунди можем да си издигаме нагоре. Уха! Добре, определено не очаквах да има парашут. Но все пак е кокошка, де. Има лойка да ни дава такъв предмет. Аз с този костюм направил съм точно за парашутист. От космоса обаче. Добре, айтем номер едно от кокошката. Парашут. Определено останах приятно изненадан. След което овца. Хм... Добре, какво да предположа за овцата? Мисля, тя освен вълна, какво друго може да раде? Нямам идея, нека разберем. Опа, не го взе. Айде, ме. Добре. Три, две, едно, изненада. Ехо. Ехо. Трябва да махна това отгоре. А... Остана овца. Моля. Нека си взема една. И да я оставя да избяга. Освен това даваше месо и вълна. Какво ще рече? Остана овца. Погледнете го. Леле, майко. Обаче изглежда брутално. Ам... Um... Oh! Мога да ям трева? Айде стига бе, ми дава strength и регенерейшн Чакайте, трябва съм на survival мод, за да го опробвам Това нещо може да се използва на 8,5 секунди, добре Нека иска би малко стамина Ще потичам тука малко аз като овца Чакайте, защо казах стамина? От кога в Майнкрафт има стамина? Имах предвид хънгарбара uh, да смъкне малко Айде стига бе, включих даже difficulty на hard. За да ми пада по-бързо, какво става? Той не пада, бе! Ехо! Хънгър Я да малко хелт поне. <laughs> Ама то заради хънгър се регенерираме веднага. Добре, де поне разбрахме. А, можем да ядем блокове, върху които има зелено. Ето така. А, предполагам, върху пясък и други блокове не би трябвало да работи. Така, цъкаме го, цъкаме го. Ноп, nope, не ми позволява. Трябва да съм на грас блок И ми дава стенд и регенерейшн. Това е брутално. Определено тази остава би ми била от много голяма полза. За момента съм изключително доволен от а, айтемите, които мобовете ми трейдват. Е, тук имаше скелетън и нещо друго, ама явно е умряло. Чш, леко ме, блейсче! По-кротко ти! Айде, прашо, да видим ти какво даваш. Пиксворд. Мама мия. Той е с 7 атак демидж и 1,6 атак спид. Дава храна, когато го използваме. Аха! <laughs> Мале, погледнете го. Само на мен ли това ми прилича на Патрик от Спонж Боб? Добре. А, наистина доста интересен меч. Харесва ми. Погледнете го само. <laughs> а, интересно ми е с колко дюрабилити е обаче, защото това също има огромно значение. Не да се щупи на два удара. Нека го пробваме върху овцата. Уууу, мале колко много храна ми дава! Ай, защо бие ли демич? Още трябваше да бие! Ама аз така като гледам. Не! Не убива! Но пък дава ам... нереални количества храна! Просто с този меч си бок! Мале, то Блейс направи бакки пожара! Пура ти се не види! Изгоря всичко! Чакайте малко да пуснем дъжд, че е... да ти се не види. Тук кара прай бах ти пожара. Гад мръсна. Айде стига толкова дъжд. Така. Да видиме какво ще ни дава този блейс. Бум! Fireball став! О, ще хвърляме огнени топки. Тебе трябва да те уби обаче. Чакай, по тебе. Опа! А, това не сработи много добре. Спауна ме обаче наблизо, така че се надявам оръжието да е все още е живо. Ланшотнах не само него, ами и себе си. Добре. Определено е доста мощен. Къде е? тук са тези трейт айтемите. Май той изчезна обаче. Е. Да ти се не види Блейз загаден. Ето тук ще го спаунем някъде Даже а, нека по-добре съм на креатив За да не ме бие Да е пасивен Стой, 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 стой Така Искам сега да си... Стой мирен бе Да търгувам с теб искам Ти не искаш обаче Що така? Добре минавам на Сървайвал Стой ме маняк Ето го Не Бързо креатив Мале, на да умра! Я да видим сега! Бум! Преди да продължим само, искам да изтегля и победителят от бюрото. Така зареждаме коментарите и те са 1227, така че който се е записал, записал. И нека видим кой ще спечели. Та, това е Филип Иванов, който е написал много яко бюро. Изглежда доста голямо. късмет на всички! Честито, наистина е доста голямо. Ще се свържа възможно най-скоро с теб, така че очаквай имейл. Ако не ми отговориш в рамките на 3 дни, ще се наложи да изтегля нов победител. А сега да продължаваме с видеото. О! Това е брутално! Десто 10 -дест уръжие, бих казал! А! Къде е устата на овцата? Ето я, вече Хангарбара малко ми падна. Бум! Регенерейшън Фулхънгър бар И Сме господ С този став Това нещо е просто uh, Нереално силно И може да се спами В смисъл И не се чупи на всичкото отгоре аз мисля, че това е май най-силното нещо, което може да получим от uh, трейдовете с мобове. Супер много огън, супер много демидж И е безкрайно Така, докато все още има а, жив скелетъм Искам да му дам трейки на него Ако разбира се не ме убие. О, Оу не Оу не Съжалявам, но аз тебе ще убия Съжалявам, ама Предупредихте Пускаме един скелетън Минаваме на survival, защото иначе не работи Той обаче е агресивен въпреки, че мога да му щупя главата И Без да я искам Усещам, че скоро Май няма да го пробвам точно него Нека го изтрия този став, че Твърде е мощен Стой Вземи това Аре де Взимай Ох... бе, маняк, взимай бе Защо не да го вземе? Много странно А! Разгеле! И? Трябва да се чупя това, разбира се Така Машинбол Взимам го и се изнасям, че ще ме убие. Така, този машинбол... Единственото, което трябва да направим е да задържим десен бутон, за да стреля МАЙКО МИЛА! Мале! И. Иначе изглежда доста обикновен, честно казано. Обаче е мега мощен! И не са му необходими стрели за да стреля. Което е още по-якото. Малко счупена работа, дено. Живи и здрави! Явно сам си ги произвежда. Останаха ни още два моба. Като единя не знаете кой тъй като съм го оставил в тайна. Но след малко ще разберете и за него. Така. Тук само сега да поставим един крипър. Защо има мобове, бе? Не ли ден? What? Много странно. Крипъра само не знам как ще го трейдна, тъй като той по принцип си е така малко ненормален. Аре, вземи го. Му. Аре, бе. Всъщност сетих се как ще го взема от Creeper. Само трябва да се размърда малко на страни, че тия зомбита там. А... Creeper ще го вземемето ето така. Сега слагаме тук един слаб, за да не ни вижда. И в краката му. Готово. Надявам се да не гръмне. Аре де. Ох, топък заради това не мога да трейдвам. Къде му е трейда на маняка? Аха, ах, ха ах, ах. ха Да, сега как ще стане, ми кажете. А, ето, успях. Крипър пикакс. Мале. Хо -хо! Това изглежда убийствено. Определено е много яко. А. Трябва да щупим блок. И той ще гръмне. Не работи с всички блокове. Това работи. Ау! А, харесва ми, че не вкарва много демич на нас. Не е като Блейз Тафа, защото Блейз Тафа буквално почти ни убива. смисъл това нещо, дори да го гръмна и така в краката си, не ми вкарва никаква кръв, което е брутално яко. В недера по този начин може много лесно да намирате недрайт. И остана да ви покажа последният моб, който предполагам с нетърпение сте чакали. Той хора е айран голем. Така... Опала. Айде де. Оф. Трябва още едно нагоре сега. Въпреки, че това последното не го ползва, ама игра. Добре. Даваме му, за да трейдваме. Оу, той пак се сби. Спокойно, брачет, стой малко. Стой малко, искам да трейдвам. Оф, агресира се! Стига да е. Спокойно. Трябва да направя нов. Бум. Вече си трейдър. И. Има проблем. Ам... Ми. Интересното е, че тази изненада май не работи. В смисъл. Стана трейдър, но. Много странно. Има ги понякога тия бъгове. Ех, значи много ме ядат. Трябваше да ми даде Iron Launcher, което е нещо като базука, която стреля Iron блокове. Но нищо да е. Надявам се останалите предмети да са ви харесали и като цяло този епизод. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. бабай и до утре!